Едно цвете не чака пчелата да дойде. То просто разцъфтява и пчелата идва сама. Ако това цвете търси пчелата, тя няма да кацне на него, защото то не е направило онова, което я привлича. Едно цвете трябва да се фокусира върху растежа и развитието си, да бъде търпеливо и тогава пчелата ще кацне сама на него. Помисли за това в контекста на твоята визия и мечти. Не е нужно да ги споделяш с хората. Не се фокусирай в крайната цел. Нещо, което нямаш в момента и нямаш контрол. Фокусирай се върху това, което можеш да контролираш. А това е тук и сега. Постави си по една малка задача, която да изпълняваш всеки ден, което ще те придвижи до целта. Фокусирай се в пътя, който трябва да извървиш. И докато сме на темата с пчеличките. Една пчела не си губи времето да обяснява на мухите защо медът е по-хубав от изпражненията. Припомни си това, ако някой се опита да те откаже от мечтите ти.